Какво става, хора? Аз съм Иво БГ и това е първият ми клип, защото не знам защото. Така, сега съм тук в някой сървър и какво ще правим тук, не знам. Затова, че ще отида там онзи паркур да минавам. Може малко да се сложа. Но не казвайте на никой. Така. Опа. Айде така. Значи, бах си дългия паркур. Значи, има награда. Фак. What the fuck? Кой ми ги даде тези мечове? Само да го питам. What the fuck? Окей. Какви са тези мечове в мене? Не, please, yes. Прас. Не, please. Така. Почти го минавам. Лека по лека. Ще го минем. О, фак. Чакай да шифна. Така. Леко. Окей. Не. Yes. Фак. Не. Окей, бе. Няма го минавам. Мале. Аре. Прасен се. Ух, аз толкова много мечо имам, че направо... Така. Тук слизаме и какво? Не бе, стигай. Я си. Това вярвам, че няма как да го скрия. Че току-що се изпосуваха. Добре, това на къде води? Кой? Ой. Теб. Що? Хората, аз иска хоста да ма кикне. Аз много ме ядоса, хора. Како е? Опс.
Как меча ми е Fire Respect? Окей. Какво става, хора? Хора, те двамата са мои приятели. Единия се казва Обрат, а пък другия се казва Ясен. Аз накратко на Ясен му викам Яси. Ето отпреди е Яси, а пък ето е Обрат. Само че си е сменил скина и името. А пък е тази зорница много ме ядосва. Яйце, няма как да го взема. Добре. Чакай, но как меча ми стана такъв запалващ? Боба. Ще запаля това куче. Кой имаш? Майко. Уж само един меч ми даде, пак той е 1000 меча. What the fuck? Защо ти се следват? Рекс, изплистани. Хора, ако се питате кой е Рекс, това е кучето ми. И се ми... няма го казвам, защото малко е срамничко. После можеш да снимам на някаква друга игра. Тук какво има? Нищо. Тук какво ще правим този сервер? Ще излезем от този сервер, ще влезем някой друг. Така. Някой иска да стане френд, ами аз не искам. И тук ще влезем. Така. No. Как пак съм тук, бе? What the fuck? Как пак съм тук, не знам. Просто ще напиша едно нещо. Купиш се. Читай. Аре. Жип. А моето е черно и няма как се види. Освен на земята. Боже, още имаш. Аз не искам в този сервер, бе. Рекс.
защото аз вече не съм оправител на то. Така че... Добре, хора, мисля това да е за този епизод. Абонирайте се, дайте палци нагоре. И дано да съм ви забавлявал с тези сървъри. Макар че нямаше какво да правим. И пак казвам, абонирайте се, дайте лайкове и бай-бай.